Броени дни преди най-светлия християнски празник Рождество Христово, малки коледари посетиха областна администрация. Децата от детска градина Знаме на мира изпълниха коледарски песни, танци и наричания за здраве и благополучие. Стани нине, господине, че ти идем добри гости, коледари. Тръгнали сме чак от нощи в тези дълги тъмни нощи. Слабе къща щеле, като лопът катен. Пълна кошара с стока, кошара като поле широк. Та ни дари добра дара, правит кравай. Речете, дружина, да... Ръководителят на децата поздрави всички присъстващи на празника. За нас е чест и удоволствие, че днес ние бяхме част от такъв прекрасен и мил момент. Повода за нашето посещение е да ви отправим нашите благопожелания за здраве, успехи, мирна и благодатна нова година. На вас и на вашия екип пожелаваме много успехи през идната година, пожелаваме ви здраве, бъдете успешни, бъдете ползотворни, радвайте нас и нашите деца. Благодарности към малките коледари отправи и заместник областният управител Мирослав Комицки. Искам да ви пожелая да бъдете здрави, да бъдете щастливи, все така усмихнати. И трябва да чакаме един дядо Брата. Кой е той? Дядо Коледа! Какво ще ни донесе той? Подаръци! Значи сте били много послушни. Затова ви пожелавам една добра, изполучлива и щастлива 2018 година. Весели празници от нас! С игрива ръченица малките възпитаници на детска градина Знаме на мира закриха празника. Всички деца получиха лакомства от областна администрация и се подредиха, за да си направят обща снимка.